Здравейте, казвам се Георги Захариев и отговарям за партньорските отношения на Softuni. Днес сме на гости в Endeavor и до мен е Деси, която ще ни разкаже малко повече за компанията. Здравейте, добре дошли първо на гости в Endeavor. За мен е удоволствие да сме домакини днес на това партньорство и на представянето на така нашата съвместна работа във времето. Какво да разкажа за Endeavor? Endeavor е компания, която съществува от около 14 години и от самото начало на съществуване на Softuni имаме удоволствието да си партнираме с тях. По отношение на това, с което се занимаваме като технологии, работим основно за големи корпоративни клиенти и изпълняваме така различни проекти за тях, различни решения, които са свързани с техния бизнес. Във времето сме имали възможността да работим по различни поколения технологии, основно около Microsoft Stack технологии, като език за програмиране основно .NET познават нашите колеги, но това не е единственото, което правим. Отскоро развиваме и PHP компетенция, като предстои в следващата година да имаме и такъв екип. Деси, можеш ли да ни разкажеш малко повече за успешните истории на част от нашите студенти, които са влезли във времето от Softuni в Endeavor на ниво джуниор, съответно как те могат да се развият в самата компания и какъв е техния кариерен път? Да, разбира се, за мен е удоволствие да говоря по тази тема. Различни са така историите, които са се случили при нас във времето. Най-новите студенти от Softuni, които са се присъединили към нас, са буквално от преди няколко дни. Мисля, че най-новия ни колега е на около 10 дни и е студент на Softuni. Имаме колеги, които са при нас от вече 4 години и те са вероятно първите випуски на Softuni. Така че за тях има място да бъдат в нашия екип и да има една добра приемственост хората, които вече са в компанията, да помагат на хората, които навлизат. Имаме опит с студенти, които са завършили единствено Softuni, без да са опитвали друг университет след гимназия Softuni директно работа. Имаме и такива, които са решили във времето да променят кариерния си път, да се преквалифицират и да продължим да работим заедно, използвайки това, което е научено от тях и професионално, като професионални умения, плюс това, което носят в себе си от досегашния си кариерен път, макар и в друга професия. Благодаря ти много. Тоест, ако трябва по някакъв начин да резюмираме, де-факто има смисъл, дори ако човек реши да се преквалифицира, има смисъл да го направи. Преминавайки през дадено обучение, той има шанс след това да започне своята кариера и да започне съответно като джуниор в компания, модерна компания като Endeavor. И това би довело до успешна кариерна стъпка в неговия живот. Разбира се, успеха зависи освен от тези обстоятелства, да си мине добре програмата, да бъде сериозен и отговорен, да се отдаде общо заето на тази професия, защото за нас е важно човек, независимо дали е избрал тази професия в края на гимназията или по-рано, или я е избрал малко по-късно, вече да влиза в тази професия с страст, с желание да се развива и това да припознае като свое призвание, оттам нататък да даде което е необходимо като време за подготовка, като усилия в самата работа, да бъде любопитен, да бъде отворен, да бъде готов да учи. Така че тогава успеха идва. Чудесно. Изключително много се радвам и знам, че голяма част от нашите студенти всъщност проявяват интерес за това да започнат работа в Endeavor. Като сега много бих се радвал, ако успеш да дадеш някаква оценка на партньорството между Softuni и Endeavor през годините, тъй като де-факто Endeavor е една от първите компании, които подкрепят Softuni още от момента на стартиране на Softuni. Да. И както ти самата каза, има изключително много хора, които са започнали веднага в Endeavor, още от първите курсове, които Softuni е предложил. Тези хора все още са в компанията. Де факто ти и компанията имате поглед върху това как се е променило във времето това партньорство, как се е надградило и бих се радвал да дадеш някаква оценка, какъв е смисъл от гледна точка на Endeavor. Да, бих казала, че това, че партньорството вече е няколко годишно, дългогодишно, може би да кажа, ни дава възможност да се познаваме добре едни и други, да знаем какво може да очакваме, много лесно да се разбираме по отношение на това, което ни е необходимо и така да се сработваме, да има една добра синергия между нашите две институции и от това, разбира се, да имаме взаимна полза, както и студентите да получават адекватна информация, адекватна подкрепа, да не се къса нишката, да няма объркване по отношение на това какви са техните очаквания, какви са така нашите реакции спрямо тях. Напротив, това вече се получава като нещо доста добре сработено и дори когато има някакви промени или
необходимост нещо да се адресира и да се апдейтне, е много лесно да се случи, така че мисля, че смисъл и полза определено има. Смисъл има. Да. Тоест ние сме едни естествени партньори в ръста на компанията, в така момента, в който вие търсите кадри и трябва да експандвате вашия бизнес, да растете, да поемате нови проекти и логично вие сте наш партньор от гледна точка на това, че нашата цел е да даваме достъпно образование до хората и след това да им съдействаме максимално за тяхната професионална реализация. И ако аз трябва да кажа от гледна точка на софтуни, за нас е изключително голям привилегия да бъдем такъв дългосрочен партньор, защото при дългосрочните партньори основата е, че те наистина започват да се познават, да знаят своите нужди, да знаят как могат да си съдействат още по-бързо, още по-успешно и вече няма такива процеси на, на празни пространства, които се получават на недоизказани, недоизяснени нужди между съответните партньори. Да, в този ред на мисли аз много бих се радвал да продължим занапред самото партньорство, което аз вярвам, че ще се случи. И така повече студенти на софтуни да влизат в Endeavor, за да може някой ден да кажем, ето ние сме помогнали тази компания да върви напред. Ако ти имаш някакво послание към нашите студенти, ако има нещо, което би искала да им кажеш, заповядай. Ами, послание, така без да звучи прекалено учебникарско, може би бих казала да обичат това, което правят, да работят със страст, да се влагат, да горят в това, което искат да постигнат, да не се отказват. Има шанс да влязат в Endeavor. Ще се радвам да правим заедно интересни неща. Много ти благодаря за днешното интервю и за този разговор.